Здравейте, хора, и добре дошли обратно в моя канал. За тези от вас, които са нови, можете да натиснете камбанката и да се абонирате за моя канал. Тъй като пуснах една стори в Instagram, в което ви питах за проблемите ви, имах над 200 отговора и много малко успях да отговарям в Instagram. Затова ще отговарям тук. Преди това искам да ви подсетя, че на 7 септември ще може да се видим в Пловдив с тези от вас, които желаят. И долу има линк в описанието към събитието, откъдето може да си вземете билети и да научите повече информация. Може да използвате и кодът ми на PUB5 за 5% отстъпка. Гласът ми е много странен, защото сливиците ми са се подули. В момента това е най-големия ми проблем. Вчера съм настинала явно, нямам идея как, и супер много ме болят. Долу може да коментирате как се оправя с това нещо, защото цял ден съм на какви ли не лекарства. На хапчета с антибиотик и на спрей за гърло и просто поводявам. Може би говоря странно, затова се извинявам на тези от вас, които нещо ги дразни гласът ми. Също така не забравяйте долу, че има линк към избелващата пудра, която е кокосова на Glow Smile за бели зъбки, така че също долу в описанието. Така, да започваме. От около 200 отговора, не знам как просто ще успея да отговоря на всички, затова съм избрала някои, които се повтарят доста пъти, за да мога да помогна на възможно най-много от вас. Маща съм стикал на морето. Много момичета ми го написаха това нещо, че им предстои почивка. Аз лично, ако искам да предотвратя цикъл ми да скъснее няколко дни, има едни хапчета при Молут, които на мен ми помагат. Започваш да ги пиеш 3 дни преди да отидеш на море. И момента, в който ги спреш, цикълът ти идва. Единственият минус, който е бил при мен, е, че ми излизат няколко пъпки на лицето. Но за сметка на това пък нямам цикъл, така че... Но препоръчвам ги на момичета, които нямат проблеми с хормонален дисбаланс, така че внимавайте. Чувствам се самотна. Когато аз се чувствам самотна, излизам с някой приятел, който много обичам. Или си тегля Tinder и се запознавам с нови хора. Понякога имаш нужда просто да поговориш с някой нов човек за част два, защото обожавам разговорите с нови хора и доста ми помагат. Искам да отслабна, но ми е страшно трудно, понеже обожавам каквато и да е храна. Може да отслабнеш и докато ядеш. Никой не го вярва, но ако промениш начина си на хранене и се храниш правилно, според твоето тяло, можеш да отслабваш докато ядеш. Съветвам ти да отидеш на диетолог и да ти изготвят хранителен режим. Струва пари, но според мен си заслужава. По-добра алтернатива, отколкото да тровиш тялото си и да се тъпчеш постоянно с храна, която ти вреди. Гаджето ми ме обижда, но аз го обичам и не мога да го оставя. Да, случва ми се и на мен. За съжаление, ще го търпиш още някакво време и след това ще разбереш, че не е за теб и че не те заслужава, щом не те уважава. Затова е доста по-добре и възможно най-рано преди си се привързала много да го оставиш. Вероятно го обичаш, но се налага да избираш между себе си и него и кой обичаш повече, защото ако наистина ти пречи, не се чувстваш добре във връзката ви, по-добре е да го оставиш, отколкото да се измъчваш, защото едва ли ще се промени. Правя упражнения всеки ден 2 пъти от около месец и не виждам никаква промяна. Но това не пречи да се отчаявам. Да, не дей да се отчаиваш. Може би трябва да промениш нещо в това, което правиш. Примерно аз не виждах резултат до момента, в който не започнах да тренирам с тежести. Не говоря за тежки килограми, а някакви, които малко или много да видиш резултат. Може би пък това е проблема. Ако не, вероятно трябва да се консултираш с специалист. Влияя се в мнението на околните и дори да ми харесва нещо, не го правя заради хората. До една възраст се чувстваш точно така. В същия момент, според мен, повечето хора осъзнават, че не печелят нищо от това да крият себе си и че само могат да загубят от страховете си. В момента съм с някакъв цветен грим, доста цветен, имам жълто лилаво синьо и съм с лилаво червило, косата ми е розова, нищо общо с гримът ми, дрехите са ми черни, също общо, нищо общо с гримът ми, но така се почувствах преди да снимам това видео. Беше ми цветно, беше ми щастливо, освен това съм зарибена по един сериал Еуфория, който има супер много цветен грим и ми е, да, просто се вманячих по това нещо, но изобщо не ми пука. Може би изглежда нелепо, обаче аз се чувствам добре, така че не ми пука. Затова бъди себе си, защото тогава си най-щастлив и потърси това, което обичаш. Депресирана съм, как да се отървя от този живот? Щом си депресирана. Може би ти липсва нещо, трябва да разбереш какво е и да го промениш. Може би ти трябва ново хоби или да си потърсиш нови хора, може би да махнеш нещо от живота си. Просто следвай това, което искаш. Истината е, че повечето от нас знаем какво искаме, но се страхуваме от това да го направим, а понякога това решава много проблеми. Какво да избера, приятелите или любовта? Много зависи от това на каква възраст си и кое си заслужава повече. Обикновено, ако трябва да избираш между двете,
причината да избираш е виновна, т.е. ако гаджето ти те кара да избираш между двете, замисли се, има ли право да го прави и от какво те решава, защото ако приятелите ти са важни в живота ти и ги обичаш и ти помагат по някакъв начин, може би е по-добре той да си им тръгне, но ако пък те ти пречат по някакъв начин, по-добре те да си тръгнат, помисли каква е причината за избора, който трябва да направиш и от кое имаш повече нужда, въпреки че аз не смятам, че е окей да се избира между приятели и гаджет. Родителите ми не ме разбират. Да, моите също вече съм на почти 21 и все още не ме разбират и нямат идея какво правя и да. Предполагам, че просто това е от различието в поколенията ни. Понякога сме стигали до компромиси, когато съм сядала и съм говорила без да крещя и без да плача пред тях и са ми влизали в положението или пък може би самия начин, по който им говоря, е допринесло за това нещо, но не очаквай да те разбере никой, нито родителите ти, нито приятелите ти, защото ние сме супер различни хора и винаги някой ще остава неразбран, така че поне те разбираш с себе си, може би, но не дей да очакваш някой да те разбере. Имам проблем с мотивацията и концентрацията. Аз също, но не знам как, на мен ми помага Bullet Journal, който си направих. Това е един дневник, в който си пиша ден по ден какви са ми задачите, какви са ми целите за месеца, за годината, колко пари искам да спестя, колко пари искам да изхарча и всякакви такива неща и откакто го правя това нещо се чувствам много по-добре и съм доста по-мотивирана. Предполагам, че понякога човек трябва да намери това малко нещо, което да го дърпа напред, за това опита пък ти с това или намери твоето нещо и се опитай да се мотивираш, защото иначе ще си депресиран, тъй като не вършиш нищо и става по-зле. Момчето, в което съм влюбена, ме използва само и го знам, но не мога да се спра. Там само те използва с какво те е заслужил. Как може да си влюбен в някой, ако не си имал добър до него? Според мен се влюбваш истински, когато опознаеш един човек, когато издържи добре с теб, а не пълен гадяр. Така че помисли дали наистина си влюбена или ти харесва как изглежда или колко е готин или нещо такова. Имам гръбначно изкривяване. Доста хора, очудващо за мен, ми написаха това нещо. Примерно аз също имам гръбначно изкривяване, но при мен идва от факта, че мускулите на гърба ми не са достатъчно развити, за да ми стоят изправени раменете. Не знам дали се бъде точно гръбначно изкривяване, вероятно не. Но може би проблема е същия при вас, защото не виждам много хора по улиците, които да са изкърбени. Може би не са ви доразвити мускулите и трябва да започнете да тренирате. Поне аз в момента се опитвам това нещо да го направя, да се развия мускулите, за да ми се изправят раменете и гърба. И освен това е много важна походката. Ако пък проблема е по-сериозен, знам, че има такива колани, които помагат за изправянето на гърба, така че вероятно трябва да се консултирате с лекар, защото иначе не виждам друго решение. Всеки ден си казвам, че отутре ще съм здравословна. Поред мен не трябва изцяло да се започне с отутре няма да ям сладко, отутре няма да ям месо, отутре няма да пия кафе и всякакви такива неща, каквото искате да промените. Според мен трябва постепенно да се случва това нещо, защото самата идея, че ти не можеш никога повече да ядеш еди какво си или да пиеш еди какво си, доста те травмира и освен това е шок за тялото ти, защото тялото ти примерно може да е свикнало да живее изцяло на достой в един момент и не му даваш нещо, което го е захранвало до момента. И тялото ти се чувства супер шокирано, супер зле, започвате да се чувствате изморени, да не можете да спите нормално. Затова според мен постепенно трябва да се случва нещо и се опитвайте с малки крачки. Примерно едно здравословно хранене на ден, след това 2, след това 3. И аз в момента съм до такъв период, в който нямам примерно по един сладолет на ден или си позволявам нещо сладко сутрин, ако ми се хапва, ако не. Тоест времето ти става навик, поне при мен беше така. И момента, в който се налага да избирам между плодове или нещо сладко, на мен ми се дадат плодове, защото знам, че тренирам и знам как се чувства тялото ми след всяко едно от тях. И при мен лично тялото ми се чувства по-добре след като съм ял плодове. Двете са достатъчно сладки, за да те заситят. Дори в момента изпитвам малко непоносимост към течен шоколад, защото ми е прекалено силен. А аз съм човек, който преди ядеше чипс с течен шоколад по половин буркан и така вечер, докато си гледа филм. Така че смятам, че всичко се променя, но трябва да се случва постепенно и не дейте да шокирате тялото.
Много съм срамежлив, особено пред момичета и ми е трудно да говоря с тях. А като по-малка, мен беше супер срам от хората. Беше ме срам да гледам хората дори в очите, беше ме срам от съществуването ми и да ходя по улиците. Винаги минавах по някакви такива пътища, които знам, че няма толкова много хора, за да може възможно най-малко от тях да ме видят. Беше ме срам да стоя в училище, особено когато по някои предмети седяхме по номера и трябваше да седя между непознати, а не до моите приятели. Ми беше супер гадно, много се притеснявах, но след време срещнах хора, които ми помогнаха да се отворя малко и много, започваш да се развиваш като човек, да виждаш, че всъщност изобщо не ти по какво мислят хората. Няма какво да се притесняваш, защото и те имат същите притеснения, и те имат недостатъци, и те имат някакви си техни проблеми, така че момента в който се отпуснеш, ще ти бъде много по-леко и виж ме мен аз. В момента правя YouTube видеа и ме гледат хора, които са плашещо много. Може би ако ги видя някой ден, ако ви видя някой ден всичките на живо, най-вероятно ще се задуша от притеснение. Но с времето свикваш и не е толкова плашещо. Не всички зяпат теб точно и не се притеснявай от нищо, защото ти си ти в крайна сметка. Колкото по-бързо се отпуснеш, толкова по-бързо ще започнеш да си по-щастлив и да правиш това, което искаш. И добре, да не прекаляваме с това видео, така не че повечето от проблемите ви и моите също, които аз имам, се повтарят. Очудващо много сте и не сте сами в каквото и да правите. Това казвам, много от това, което сте ми написали, се повтаря. Може би всяко нещо се повтаря по 20 пъти, така че не сте единствени. И за всяки проблем има решение. Въпреки че моите сливици ме болят все още, но ще ми мине. Така че надявам се да съм помогнал на някой от вас. Абонирайте се за канал ми, погледнете отново долу в описанието и до скоро от мен.